искате ли да се включите в едно бързо спортно предизвикателство? Ами, сега в момента... Ще ви покажа набързо няколко снимки Добре, на айде. известни спортисти. Аз ви давам една награда от нашите партньори от Betfam, което е едно стрес топче, MMA. Също не гледам. Ще кажа Магрегор, защото на кефи. Да, Магрегор заради аурата. Да. Значи, трябва да ми кажете кой е най-добрият футболист на всички времена. Добре, ще ви покажа определени уреди, които се използват в някой спорт и вие трябва да познаете от кой спорт са. Това е първото. Билярд. Така. Да, снукър, билярд. Това е второто. Такова. Фехтовка ли беше? Какво беше? Да, точно така. И това? Крикет. Това е за кърлинг. Кърлинг. Да. Въпреки това, познахте повечето и затова ви давам награда от нашите приятели от Betfam. Заповядайте. Това са едни слънчеви очила, да си ги ползвате със здраве. Хубава вечер! Значи, трябва да ми кажете кой е най-добрият футболист на всички времена. Стивън Джерард за мен. Добре. Приема се. Моя не. Приема се. Кой е най-добрият баскетболист според вас? Не знам, баскетбол не гледам. Знаете ли някакво име, което Мога да така кажа сте чували? Везенков. Добре, супер, супер, страхотно. Тенис, Джокович. супер. Формула 1. Кими Антонели, нищо, че е млад. Добре, приема се. ММА. Тук е трудно. Джон Джонс. Мисля, че Добре. Джон Джонс се казваше. Добре, а защо? Много спортове гледате, между другото. Гледам наистина, защото... Не знам, защото е добър. Много се радвам. Много се радвам за което. И последно, лека атлетика. Сега, ако и там оцелим, че и този спорт гледате, супер. Гледам, обаче там ще ми е трудно да отговоря. Сега не мога да се сетя за има даже. Лека атлетика. Дуплантис, примерно, от последната олимпиада за него се сещам. Супер, добре. Това беше предизвикателство. Всъщност беше лесно, нали? Грешни отговор имаше ли? Не, нямаше грешни отговори. Бяхте подведен от нашия оператор. Печелите си една награда. Това е дъждобран от нашите партньори от Betfam. И да си я ползвате със здраве и много благодарим за участието. Благодаря много и аз ще си я ползвам със сигурност. Трябва да ми кажете 3 спорта с ракета и 3 зимни спорта. И си печелите награда. Добре, 3 спорта с ракета, тенис на маса, тенис на корт и... Падал? Падал. Точно така. И 3 зимни спорта да ми кажете. Ски, сноуборд и шина, примерно. Добре, мисля, че това се води спорт. Да. Получавате си една специална награда от нашите партньори от Betfam и много благодарим за участието. Пожелаваме хубава вечер. Искате ли да участвате в едно бързо предизвикателство? Показвам ви няколко лога и вие трябва да познаете чие е логото. Добре. Общо взето. Това е първото лого. Олимпийските игри. Точно така. Второто лого. Това е на Уимбълдън. Точно така. Третото. Това е Шампионска лига. Страхотно се справихте. Да. Печелите си награда. Чудесно. Много благодарим за участието. Печелите си една шапка. Благодаря. И аз много благодаря за участието и хубава вечер пожелаваме. Също и на вас. Предизвикателството е следното. Казвам ти различни спортове, трябва да ми кажеш кой е най-добър за всички времена според тебе. Какво означава за всички времена спрямо кое? Примерно, казвам ти футбол и за тебе кой е най-добър. За мен е Роналдо, например, ти ще кажеш кой е. Окей. Да. Добре, започвам с първия спорт. Първото е футбол. Меси. Второто е баскетбол. Майкъл Джордан. 100% няма никакъв коментар по въпроса. Няма Леброн никой въобще. да е близо до него даже. Леброн никакъв шанс. Така. Трето, тенис. Сървина си е сървина. В принцип, да. The GOAT. Формула 1. Не гледам. Не мога да дам обективно мнение. А някой, който ти изниква в ума. Шумахер. И да. Да, но не съм го гледал. Макс Верстапен също може да се Да, каже, че да. ММА. Също не гледам. Ще кажа Магрегор, защото на кефи. Да, Магрегор заради аурата. Да. И- За поведението. Лека атлетика. The Bolt. Юсейн Болт в светкавицата. Със сигурност. Няма коментар. Той ще е докал. Няма кой да направи такова постижение. Много ти благодаря за участието. Давам ти награда от нашите партньори от Betfam. Това е едно дъждобранче, скрито в топчеца. Ако искаш, може да си играеш, може да го ползваш, сходиш да тренираш. Това се отваря така? Да. Яко. Благодаря. Много благодаря и хубава вечер. Мерси на теб също. Това, което трябва да направим е първо да ми кажете 3 спорта, които се играят с топка. Футбол, волейбол и баскетбол, добре. Чудесно. И сега ми кажете 3 NBA отбора.
Лейкърс, Далас и Минесота. Супер! Печелите си награда от нашите приятели от Бетфъм. Заповядайте. Благодаря ви много за участието и лека вечер. Здравейте! Искате ли да се включите в едно бързо спортно предизвикателство? Ами сега в момента... Ще ви покажа набързо няколко снимки Добре, на айде. известни спортисти. Вие трябва да познаете кой е спортиста по снимката му. Този е Меси. Този е Меси. Да, Така, много добре добре. се справихте. Този. Леброн... Точно така. Така. Можем ли Джеймс, да кажем фамилията? Точно така. Точно така. Следващият ни спортист. Федерер. Точно така. И последният. В този холандец от Формула 1 не се сещам вече как се казва. Макс. Верстапен. Точно така. Точно така, страхотно се справихте. Много благодарим за участието и получавате една награда от нашите партньори от Бетфъм. Това е стрес топка. И ви пожелавам да нямате много причини да използвате все пак. Мерси. Хубава вечер! Здравейте! Здравейте. Сега ще ви кажа две истини и една лъжа и вие трябва да познаете коя е лъжата. Така, Леброн Джеймс е най-добрият реализатор в историята на NBA. Майк Тайсън никога не е губил с нокаут и Федерер има 20 титли от големия шлем. Майк Тайсън е, да. А второто какво беше? Майк Тайсън никога не е губил с нокаут. Не, това е губил с нокаут. Това е лъжата според вас. Точно така. Прав сте и си получавате една награда от нашите партньори от Бетфъм. Заповядайте и много ви благодарим за участието. Хубава вечер! Така, предизвикателството е следното. Давам ви 3 факта, 3 твърдения, вие ми казвате кое е истина и кое е лъжа. Готови ли сте? Да. Добре. Първото е Майкъл Фелпс, притежава най-много олимпийски медали в историята. Второто е Марк Верстапен, има олимпийски медал. И третото е Лионел Меси, печелил световно първенство. Кое според вас е грешното твърдение от тези трите? Второто. Марк Верстапен има олимпийски медал. Да. Да, точно така е. Формула 1 не се брои за не участва на олимпийските игри. Спорт. Да. Така че аз ви давам една награда от нашите партньори от Бетфъм, което е едно стрес топче. Надявам се да ви бъде от полза. Благодаря. И аз благодаря. Хубава вечер. Приятна вечер и на вас. Ще ви кажа имена на двама спортисти и вие трябва да кажете кой е по-голям. И така продължаваме няколко двойки. Добре. Лионел Меси или Леброн Джеймс? Лионел Меси. Леброн Джеймс е по-възрастен. Като години или? Да, по-възрастен. Извинявам се. Да, ще Добре. ви разбрах. Леброн Джеймс или Кристиано Роналдо? Леброн Джеймс. Кристиано Роналдо е по-голям. Добре, продължаваме нататък. Продължаваме нататък. Има още 3. Кристиано Роналдо или Новак Джокович? Кристиано Роналдо. Да, добре. Супер. Браво. Така, Кристиано Роналдо или Юсейн Болт? Юсейн Болт. Кристиано Роналдо е. Така, има още един. Има шанс. Кристиано Роналдо или Роджер Федерер? Роджер Федерер. Да. Добре. Така ли беше? Да, така беше. Горе-долу нещо там. Представихте се чудесно. Благодаря ви. Ви давам една награда от нашите приятели от Бетфъм. Много благодаря. Благодаря и аз за участието. Лека вечер.